Разрешили са на Северайта дали стволови клетки. Ами, анестезията? Долсън каза, че не могат да ме излъжат. Няма да има анестезия. Значи, ще го пробият просто така. И ще ги извлекат. Да. Около литър. Кораво копеле. Моля ви, молете се за него. Няма нужда. Добре, правя разреза. Кислородът е добре. Спринцовка. Игла. Сега вкара иглата и я завърти надясно. Започва интересната част. 132 на 80. Дръж се, приятел. Приготви, Марли. Не се движи. Действието на обезболяващото отминава. Натисни бутона, ако искаш още по-успокояващи. Това е най-силното, с което разполагам. Ето. Диши.